Просто трябва да започнеш. И днес пускам ненужното. Освобождавам се от всичко, което ми пречи, което спъва това да бъда все по-полезна на хората. Да, всяко неудобство, притеснение ще е подходящо ли? Сега ли е подходящия момент да споделя това с хората? Просто остава в миналото. И аз съм готова да споделям своя опит. Да разговарям с вас за всичките неща, които мен вълнуват, които вас вълнуват. Просто да си поговорим. Защото знанието е навсякъде, на всеки телефон и на всеки компютър. Но емпатията, съчувствието, прегръдката човешка е само между нас хората. И може да споделяме, да говорим, да бъдем по-добри, защото заслужаваме. Защото всичко е в нашето решение. Да започнем днес и точно сега да махнем всичко, което ни пречи и да започнем на чисто, наново, с любов и благодарност към това, което ни се случва. И аз съм Росислава и ще се радвам. И нека бъде светлина, и нека бъде мир. И нека да говорим за нещата, които ни вълнуват. Пишете под коментари и ще организирам срещи, събития, вебинари, в които да споделяме всичко, което ни вълнува. Да, аз съм Росислава и се радвам да сме заедно, защото само хората са тези, които могат един на друг истински да си помагат с чувство и емпатия. До скоро!